105 ще са представителите на гражданската квота в листите на ВМРО за вота на 4 април. Лидерът на патриотите Красимир Каракачанов обясни, че са заложили на хора, които отстояват национални каузи. Изненадващо сред имената попада и експертът по борба с тероризма Боян Чуков, който до вчера беше част от БСП. Той е в листите на ВМРО в Стара Загора. Считам, че ВМРО като партия стои най-близко до моите убеждения и до позициите, които защитават. След като режисьорът Андрей Собаков стана евродепутат от гражданската квота на ВМРО, съпругата му също прегръща патриотичната кауза и влиза в листите на партията. Която сама пожела да бъде на две последни места, 30-то место във Варна и 16-то место в Шумен. Сред новите лица в патриотичната партия са и журналистът и финансов анализатор Кузман Илиев. Аз съм патриот и считам, че патриотизма е най-големия щит срещу големите рискове, които предстоят глобално срещу нацията ни. За място в новия парламент ще се борят и професор Христо Смоленов, както и бившия директор на разузнаването генерал Кирил Радев. В листите на патриотите присъства и колоритния ръководител на ансамбъл Българи Христо Димитров. Аз политик няма да стана, защото съм творец. И ако някой ме пита защо го правя, ще му отговоря, че напоследък изпитвах чувството на срам за това, че стоя с кръстени ръце и гледам всичко това, което се случва покрай мен, а пък аз не правя нищо. Лидерът на ВМРО подчерта, че нямат намерение да водят компроматна кампания. Битката няма да е лека, но съм убеден, че за пореден път ние ще се справим по най-добрия възможен начин.